Здравейте, сега накратко да обясня за додекаграмна звездна намотка как да си начертаете. Ето го. Правите кръг. След като направите кръг от точката, това разстояние, нали, с пергела, почвате да правите така постепенно. Като превършите с това, взимате тук произволно разширявате пергела, правите една дъга правите една дъга така, после от тази точка втора и с линийката чертаете средата. Това ви е центъра в случая между 9 и 11. 4. Така. После хващате това разстояние от центъра до тук с пергела и правите същото упражнение. Бележите. И така. Това е едната част. След което почвате с чертежа. Правите две, така ще обяснявам с линията, че вече е начертано. Правите две ето така противоположни. Като приключите, две противоположни, ето ги. От 8 и 1. Имате 1, 2, 3, 4 случая. После почвате така, надясно. Пак противоположни. Всеки път отдясно и отляво трябва да имате 4. 1, 2, 3, 4. И продължавате така, докато не се получи това. Общо взето. Додекаграмна звездна намотка. После, като почнете намотката да я правите, тук 1, 2, 3, 4, но това се вижда по-ясно да го обясня. 1. Тук 1. 1, 2, 3, 4, 5. 2. 1, 2, 3, 4, 5. 3. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Всяко пето. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Номер 6. И така. По този така движите общо взето по схемата. И това е, което можах набързо да обясна. За няколко има желание, ще му пратя и клипчета, от които съм гледал и съм ги научил как да ги направя тия неща, да ги начертая. Ако моят клип не е достатъчно ясен, това е за сега.